И здравейте хора, аз съм SunnyBG. Днеска ще гилвим Minecraft аккаунт, премиум аккаунт и CSGO аккаунт. Сега ще ви покажа Minecraft аккаунта. Това ми е Minecraft аккаунта, както виждате тук и Sunny Play и няма да натискам Play, защото няма смисъл. Защото сте ме виждали даже в някои клипчета с премиум аккаунта, няма смисъл, просто няма нищо да помогне. Нищо не е фейк, нищо не е фейк и CSGO аккаунта ми SunnyBG, но фейк, аз знам, не съм големия ютубър. И ще тегля, нали, победителя, те са двама. Искам да се запишете. Единия ще спечели CSGO, другия ще спечели Майнкрафта. Искам да се запишете, нали, за каквото искате, например. Сега ще покажа как. Запис, разстояние. И сега искам да напишете играта, която искате. Например CSGO. Ето тук го пиша, нали, както виждате. Ето тук, където е долу отляво. Запис CSGO, например, ако искате CSGO. Ако искате Minecraft, запис, разстояние, Minecraft. Или само MS, по-добре MS. И пак разстояние и вашия Discord. Или вашия Skype. Ще разбера, просто си напишете името, аз ще разбера дали е от Discord, нали, ако е Discord, платете ми тези цифрички тук отдолу, вижте отдолу отляво, ето сега ще ви покажем като ние големите ютубъри, с опасния бандикам. Ето тези цифрички, които виждате в момента, под името ви на Discord, иначе по Skype си знаете, пращате си името и се оправяме. Значи, победителя ще изтеглим двамата победители, нали, аз ще ги изтеглям на 100 абоната. Ако искате, нали, да стане по-бързо, може после да споделите клипа и за целта трябва да сте абонат и да сте лайкнали клипа и да коментирате все пак. Който го сподели, ще стане по-бързо, нали, по-бързо ще го изтегля и да, няма какво друго да кажам, баба.